Или са на прав път, нали така? Точно така, да видят дали са по един и същи начин виждат елементите, дали са коректни едни спрямо други, за това как ще дават оценките си. След всяко първо изпълнение се прави такова събиране и се уточнява какво са направили грешно, дали съдийките виждат по един и същи начин задължителните елементи в композициите, тъй като в всяка една композиция трябва да присъстват едни задължителни елементи, без които просто за техническа стойност, ако ги няма, ще бъде много лошо за самия отбор. Нали? Точно така. Скелета на композицията. Точно така, да. Това е Tanzfabrik от Австрия. Отбор, в който мисля, че има и едно българско момиче с родители българи, но тя ми от 5-6 годишна живее в Австрия и трудно говори български. Тук видяхме едно подпиране на пируета. Всъщност този отбор влиза в финала именно заради правилото, че до два отбора от държава могат да се класират, защото виждаме, че има 4 финландски отбора в осмицата. Да, финландските отбори просто всички са много добри, много добре подготвени. Тяхното държавно първенство е изключително силно. Доколкото съм разговаряла с колежките ми, мога да кажа, че техните държавни са по 4 дни, за да може всеки един отбор да играе и да бъде оценен. Така че и самия подбор на момичета и на отбори, които да представляват държавата дори на световно или европейско, е изключително голям. Иначе Tanzfabrik са 11 от квалификацията вчера. Това са Джулия Медер, Лидия Медер, Лидия Димитрова, Карин Шрайбер, Дора Аксия, Маргарита Боклар. Да, мисля, че момичето, което е най-отляво, ние почнахме вече с повторението, е с български произход. Да, в центъра на случващото се композицията. Направи впечатление, че като цяло работата им с тяло не е чак толкова изчистена, колкото на останалите, на водещите отбори. Но също така прави впечатление, че всички се опитват да търсят в композицията своите решения, своите малки открития. И това, което също ми се иска да отбележим, не знам, че ще ми кажеш дали съм права в това, което виждам, освен, че много по-плавно се преливат движенията на водещите отбори, има насищане с едни такива допълнителни детайлчета, които също подпомагат общото впечатление. Не само като движение, но такива междинни, подпомагащи общото движение, насищане с такива, било то акценти,